Не сме. В къщата. Ние сме в къщата на призраците. Къщата на призраците. Сега влизаме. Сега Гледайте. влизаме в мазето. Тук сме аз, Оги. Аз, Марто и Симо. Оги. Гледай. Това. Не бе, виж, снимай това. Какво пише тук? Погледнете тук. Виж да кой. Айде, продължи. Ето, аз го бях. Ете се в мазето. Всички казват, че тук има скрити тунели. Айде горе. Айде. Тук е води към тунела. Бати бебето е вътре. И Марто се отказа, защото го фана. Бъй си, ето го Марто отново. Я гледай се. Си, тук има си. Пакистан. Полицарче война. Си мело, бе. Ти си бати бебето, бе. Ело. Полицая не се кара. Ело, бяс. Те си избягаха. Тази стая го ремонтират от кога и вече го спреха да го ремонтират. Ело, бе. Защото ние се отказаха да живеят тук. Защото ги фана бъс. Ело, бе, си ме. Фанате бъс, ело. Моля ти се, ако си мъж, Нема поне страшно. глеба. Ако вярваш, тия няма на застане. Нима нищо, като че не може да му избегаме надолу. Той не ни познава. Ело. Теб не познава. Ело, бе. Шоките фанала, бати. Извинявайте, имаме малко спирка заради бебето. Ние сме бати бебето то. Симето идва. Симото е мъж. Поне той е мъж, нека тебе жена. Айде, ма. Добре. Ние двамата сме Ходим ви бас. накара. Кажем, че сме си играли на топка и топката си го врата. И Марко и Симето дойде. Йоги. И тук. Това е тук, виж, като играем на пуския топка. Петъркитанш. И тук става по-страна. Симе. Тук има... Това ти падне. Нема падне, бе. Абе, това гледай ли как се държи на едното бебе? Виж как се държи. Симе. На едната ска се държи. Симе. Е, тогава къде се качили на това? Рекати да бегаме. Тогава ние като се качваме, бе, защо не пада? Ело си. Той това преди. И сега Марко сигурно пак иска да се откаже. Не го бани. И Марто па се качва. Тук има някаква врата и отвън. Ти беги, бе. И тук четвъртия там. Последният раз. Сега има и нагоре. О, боже му. Нищо е. Тук всичко се руши, не пари. Стаечка, къде беше? Марто. Ето бе стаечка. Да. Мале, тук ме фана бъз, брат. Айде да слизам, а? Не съм такова тебе. Чекай, бе, Симе. Ние това минаваме тук. Моля. Къде си? Де, снимай ги. Ние сме на връх Еверест. Там са вас и брат. Се качим горе. Ага, бе тук. Там да ритнем това. Ево те, бъде да гледаме на И сега откъде е, бе? снимай стаите. Мале, батякото. Симо. Тук всичко е страшно. Рекати да си бегаме да... Марто, беги ли? Толкова ми е. Да падне да... Всички да си изтръгнем. Идем ли И сега откъде? Добре, ама ево. Сима поне ево на най-горния етаж. Сулев, ево. Мале, фана ме бъз. Мале, кибра. Оги, ти къде Ме има? страха височини, признавам си. Има Да, ме страшно страх. ми страха от височините. Ето Ами? така, аз така съм на връх Еверест. Мале, къде ми откара, бе? Мимо. Оръжие. Айде си го вземи си. Това си е моето Тя знаеш какво ги е. Това тук води долу. Не падайте в тия дупки, защото там... И това е село Поленица. Къде живее Моньо? Дън, козите от извън регулацията. Село Поленица. Козите от извън регулацията. Брат, мен ме страх от... Ако падна... Симето прави нещо. Брат, кюма. Симето бутна.
знаеш колко яка градинка си имала? Не Честите, бе, брат. Това е на полицая, той е богат. Чуйте, бе. Той е шефа на полицията, ой, пани. Ако има някой в тайната стая, ще горе, легне на него. И това беше края на нашото шоу. Вау, бебе! Ако е ти първи сега майка стара. Мале, брат, това вече трябва да слушай. Качихме се горе на този башко. И Симо знае нато кой падна в една градина, една много модерна. Симо, Симо, като погледнах на това, си изкараха кул. Дум. Чакайте да се люшкам. Ти добре ли си, бе? Ки падна. Люш. Тук, това бати заек. Ки падна. Пани се горе. Тепа заеко. Мъртво е, че ги занимава. Заюбаю. И сега ти изяе. Тук не става. Чакай. Ето е картината на полицая. Това е полицая. И точи ни тип.